австралийски радиоастрономи са открили мистериозен източник на радиовълни, който не прилича на нищо откривано преди. Той излъчва радиосигнали на всеки 18 минути и се намира на 4000 светлинни години от Земята. Ще чуем записи на НАСА от космоса, както и какво мислят нумеролозите за това необикновено явление. Може да е остатък от колабираща звезда, неутронна звезда или бяло джудже със силно магнитно поле или нещо фундаментално ново. Австралийски радиоастрономи се натъкнаха на обект Млечния път, който изглежда не би трябвало да съществува. Три пъти на час обект излъчва мощен едноминутен радиоимпулс, превръщайки се за известно време в най-яркия радиоизточник в небето. Статия за това е публикувана в списание Nature. Астрофизикът Наташа Хърли Уокър от университета Къртин в Австралия и Международния център за радиоастрономически изследвания разказва, че поведението на този радиоизточник не прилича на нищо, което е било записано преди и в началото дори ги оплашило. Беше напълно неочаквано, каза тя. Беше малко страховито за астрономите, защото не бяхме откривали нищо подобно преди и се намира наистина много близо до нас. Радиоизточникът се намира на около 4000 светлинни години от Земята. Това е буквално в нашия галактически заден двор. Редовният мощен радиосигнал от космоса навежда веднага на мисълта за малки зелени човечета, но доктор Хърли Уокър отхвърля подобна възможност и заявява, че бързо е изключила този вариант. Размишлявах дали може да са извънземни, но нашите наблюдения протичаха в много широк диапазон от частоти и това свидетелства повече в полза на някакъв естествен процес, а не на изкуствен сигнал. Обектът на около 4000 светлинни години от Земята почти сигурно се върти и има невероятно силно магнитно поле за своите размери, като се има предвид високата поляризация на изпусканото от него излъчване. Източниците, които периодично променят своята активност, разбира се, не се считат за нещо принципно ново от астрофизиците, които ги наричат преходни източници. Най-известните от тях са пулсарите – въртящи се неутронни звезди, от които се регистрират редовни импулси с помощта на радиотелескопи. Но в дадения случай не става дума за обичайните бързи преходни източници, които мигат и изгасват в рамките на милисекунди или секунди, а за нещо, което се включва за минута няколко пъти на час, което наистина изглежда странно. Открихме, че източникът пулсира на всеки 18,18 минути, което е необичайна периодичност, която, доколкото ни е известно, не е наблюдавана преди. Пишат авторите на изследването. Хърли Уокър обяснява, че два са основните кандидати за възможни източници – магнетар, т.е. радиопулсар с изключително силно магнитно поле, и бяло джудже с мощни радиоимпулси. Но сега само един подобен обект от този вид е бил регистриран някога и конфигурацията на този обект е много различна от новия източник. Тъй като изобщо не очаквахме, че такъв радиоизточник изобщо е възможен, фактът, че съществува, предполага, че там трябва да се извършват някои екстремни физически процеси. Това трябва да бъде много компактен въртящ се обект с мощно магнитно поле и ние ще продължаваме да мислим над това, как да обясним произхода му, казва Хърли Уокър. За да идентифицират този източник, обозначен като GLEAM-XJ162759.5-523504.3, изследователите използвали данни, събрани от радиотелескопа MWA, разположен в Западна Австралия. За търсене на необичайни сигнали е използвана специална програма, разработена от докторанта Тайран О'Дохърти от университета Къртин, която е в състояние да пресява петабайти информация за наблюденията от 2013 година насам. Данните от източника се отнасят за 2018 година. Широкото зрително поле и изключителната чувствителност на MWA са идеални за сканиране на цялото небе в търсене на подобни изненади, казва О'Дохърти. Този масив от радиотелескопи се разглежда като част от бъдещата глобална система Square Kilometer Array, SKA, която ще обедини най-големите радиотелескопи в света в Западна Австралия и Южна Африка в единен инструмент за наблюдение. SKA използва хиляди чинии и до милион нискочастотни антени, които позволяват на астрономите да наблюдават небето с безпрецедентни детайли и да изследват цялото небе много по-бързо от която и да е система, която съществува в момента. Конфигурацията на SKA дава ненадминат обхват в наблюденията, до голяма степен надвишавайки качеството на разделителната способност на космическия телескоп Хъбъл. 14 държави членки са крайъгълния камък на SKA. Около 100 организации от около 20 държави участват в проектирането и развитието на SKA. Водещи световни учени,
инженери работят върху система, която изисква два суперкомпютъра, всеки с 25% по-мощен от най-добрия суперкомпютър в света през 2019 година и мрежова технология, която използва поток от данни със скорост 100 000 пъти по-бърза от прогнозираната средна глобална широколентова връзка през 2022 година. Информация за открития източник и други подобни обекти сега се търси в архивите на MWA за различно време или в данните на други радиотелескопи на Южното полукълбо. Тези търсения ще подскажат на астрономите дали всичко това е било рядко краткосрочно събитие или имаме работа с огромна нова популация от обекти, които никога досега не сме забелязвали, обяснява Харли Уокър. Публикацията на Nature, учените пишат, че все още не са успели да идентифицират източникът на получените сигнали, но все пак смятат за най-вероятно, че става дума за някакъв изключително дългопериодичен магнетар. Съществуването на магнетари е било предсказано през 1992 година, а първото наблюдение на реалния магнетар SGR-1914 в съзвездието Орел е било проведено през 1998 година. Магнетарите имат изключително силно магнитно поле поради факта, че произлизат от бързо въртящи се звезди в хода на сложни процеси, наречени активно динамо, и повечето от тях се въртят изключително бързо, правейки поне няколко оборота в секунда. Подобно на другите неутронни звезди, магнетарите са компактни остатъци от изгорели масивни звезди, но техният жизнен цикъл е изключително кратък по космическите стандарти. Свръхмощните магнитни полета на магнетарите отслабват след около 10 000 години, след което тяхната активност на практика спира. Какво значение има числото 1818 в нумерологията? Независимо дали вярвате в Бог или не, неоспорим факт е, че там има върховна сила, която се грижи за всеки един от нас и от време на време отговаря на нашите молитви. Всяко число на ангел е знак на Вселената, който иска да предаде съобщение. Това може да бъде насока, насърчение, предупреждение или друга форма на подкрепа. Ангел номер 1818. Нумеролозите смятат, че ангелското число 1818 е комбинация от енергии и вибрации от 1 и 8, и двете от които са високи енергийни числа. Ангелското число 1818 също се влияе от енергиите на числа 18, 81, 181 и 818. Според нумеролозите, номер 18 предполага важно затваряне в един от аспектите на живота. Това е и послание за насърчаване на ангелите-пазители, които искат да имаме само положителни мисли, защото мислите се проявяват в реалност. Повторението на номер 18 също влияе върху ангел номер 1818 на съвсем ново ниво. Според тълкователите на числа, ангел номер 1818 е обнадеждаващо послание от ангели-пазители, които ни казват, че богатството и изобилието идват в много форми. Трябва да се вслушваме в интуицията си, да използваме вътрешната си мъдрост, за да се възползваме максимално от това, което животът може да ни предложи. Всяка наша мисъл може да повлияе на реалността и всички избори определят пътя към дестинацията ни. Изпращайки ни сигнал, Вселената ни потиква да се изправим пред проблема си, като оставим на страна страховете и създадем своя собствена съдба чрез положителни мисли. Още звуци от космоса. Voyager – междузвездни плазмени звуци. Инструментът за плазмени вълни на Voyager 1 открива вибрациите на плътна междузвездна плазма или ионизиран газ от октомври до ноември 2012 година и април до май 2013 година. Този звук възпроизвежда амплитудата и частотата на плазмените вълни, както е чувано от Voyager 1. Първи аудиозапис на звуци на Марс. Този запис е направен от инструмента SuperCam на марсохода Perseverance Mars на NASA на 19 февруари 2021 година, само около 18 часа след кацането в първия слънчев или марсиански ден на мисията. Мащата на ровъра, държаща микрофона, все още е била прибрана на палубата на Perseverance, така звукът е приглушен, малко като звука, който се чува, когато слушате раковина или държите ръка на ухото. Чува се само лек вятър. Пулсации на червената гигантска звезда е Дашич.
Това са ритмичните пулсации на червена гигантска звезда, наречена Едасич. Точно под повърхностите на този тип звезди, горещият газ се издига, охлажда се и след това потъва, където отново се нагрява, подобно на тиган с вряща вода на горещ котлон. Това движение произвежда вълни с променещо се налягане. Звукови вълни. Взаимодействието на тези вълни води до подредено движение, наречено стоящи вълни, които създават измерими промени в яркостта на звездата. По-големите звезди произвеждат по-дълги трептения и по този начин имат по-дълбоки тонове. За да произведат звуковите тонове, които можем да чуем, астрономите умножават честотата му на трептене по 3 милиона пъти. Ако това видео ви е харесало, не забравяйте да го споделите и да се абонирате за канала ни.